ето тази касители и ще играя. Много интересно. В смисъл, гледала съм клипове. Така. Първо ще натискам yes. Или окей, там какво е лесно. Така. Дърма си е 200. Трябва да правя. Сега. То не е малко по-трудно. Това ще е първа част, тя ще е много кратка. Само за да ви кажа, нали, че ще правя такива пици. Така. Хубаво. Готова е. Вече